Какво е приемна грижа? Приемна грижа, според мен, това е едно семейство да приеме дете, което не е тяхно и да му предостави просто нужните грижи за израстването на това дете. Трябва ли според вас да се затварят домовете за деца и защо? Аз мисля, че трябва да се затварят, защото има някои от домовете са просто с ужасно състояние и децата просто оцеляват по някакъв начин там. То не е да се развиват или да са спасени. Те просто оцеляват по някакъв начин, тръгват по лош път, в повече случаи почват да правят престъпления и директорите на тия домове просто взимат някакви пари, чуват се какви ли не ужасни истории за тия домове, за продажби в интернет, за какви ли не издевателства върху тези деца, така че абсолютно трябва да се затворят и просто трябва да се направи една такава реформа от гледна точка на грижата за децата в България, защото е под ужасно състояние просто грижата за децата. Кой е отговорен за нередностите в домовете? Основно директорите на тези домове, защото тези домове са един вид като така една затворена институция, защото никой не налага никакъв контрол, доколкото аз знам и съм чувал по новините. И вече оттам натам най-вероятно Министерството, Социалното министерство, защото просто не прави абсолютно никакъв контрол върху тези директори, защото ако някой ги контролира, те ще си изпълняват работа. И според мен това е основната причина. Социалното министерство и оттам вече директорите на тези домове, просто управлението е ужасно. Отговорно ли е обществото за спасяването на децата? Отговорно е, но отговорно е до тази гледна точка, че никой не се интересува, защото е прекалено забързано и неотварено. И никой не се интересува, за да по някакъв начин, за да се покаже интерес към това нещо и да се задейства някаква промяна. Освен господаря на ефира, аз не виждам някой друг, който да се занимава с някакви проблеми на обществото като цяло. Бихте ли станал приемен родител? Това е доста труден въпрос. Не знам, може би, според зависи от обстоятелствата. Ако бях неспособен да имам собствени деца, може би бих. Не мога да отговоря, не знам със сигурност, но може би бих. Вместо да се взимат деца от бедни семейства и да се настаняват в приемни семейства, на които се плаща, редно ли е тези пари да се дават на биологичното семейство и защо? В някои случаи може би е редно, защото ако се види, че самото биологично семейство е добре като семейство, отношенията между родителите и не са просто някакви такива хора, които са лоши, забременели са, детето е станало по несъгласие и по незнание и така нататък. Според мен, ако родителите са добри, може би е добре, ако им се помогне просто малко финансово, за да имат възможност да го отгледат това дете. Защото има много случаи, в които хората искат да го отгледат, но поради невъзможност да го направят, просто дават децата за домове или се надяват някой примерно семейство да ги вземе, за да осигурят бъдещето на това дете. Но ако е добро семейството, съм съгласен, да се дават парите на биологичните родители. Редно ли е да се извеждат деца от семействата им, семейства с висок риск за детето, когато в домовете има хиляди сираци и изоставени деца? При това положение, не че то не е редно, но просто е такъв омагьосан кръг се получава, защото то се взима от една лоша среда и се закарва в друга лоша среда. И това просто продължава и няма някакъв добър изход. Ако просто има някакво добро приемно семейство, някъде по средата на тази верига, да я прекъсне, тогава е редно да се взима, защото семейства с висок риск просто усъкътяват бъдещето на това дете като цяло. Какви са заплатите на приемните родители? Нямам никаква представа. Не знам, според мен някой ми каза скоро, че е около една заплата и половина, което е една минимална заплата и половина в България, което често казано не знам колко е. Мислите ли, че приемна грижа се е превърнала в печалбарство в България? Не съм запознат с това нещо, определено, но определено няма да се очуда. Ако има и така лоша практика, както наред с всички останали, ако има и така, просто няма да се очуда. Какви хора стават приемни родители? Може би хора, които не могат да имат собствени деца или такива, които имат, но просто са, не знам, с по-голямо сърце или как по-добри хора или как. Не мога точно да го определя какви хора, но със сигурност са добри хора.
които стават приемните родители.